scăpi prietele, pocazvam vi gol meciu. Отряд Софья, один прекрасный гребен, който тежи 700 кг и трябва да изтегли тежест от 1,5 тона на разстояние 30 метра за 3 минути. Този прекрасен кон, който виждате, червен кон, е отгледан тук в българските земи, който струва над 30 000 евро и тук е дошъл в село Варвара да покаже своята мощ, своята здравина. И виждате как безпроблемно той тръгва. Да се надяваме, че ще стигне до финала и ще бъде един от финалистите. Погледнете, скъпи приятели, само какъв прекрасен кон, какъв прекрасен жеребец на 700 кг, който тежи само 700 кг и който трябва да преодолее тежест от 1,5 кг на пистата тук в село Варвара за 3 минути на 30 метра. Да се надяваме, скъпи приятели, че този кон, който в момента ви го показвам, който опитва тази тежест, ще тръгне всеки момент и без проблеми ще стигне до финала. И ето го вече, той тръгва. Винаги тук в началото е така, защото пръста е разорана и когато конете минат тази препятствие и стъпат вече на средата на пистата, без проблеми тръгват към финала. Да се надяваме, че и този прекрасен жребец ще тръгне и няма да ни изложи. Той е един от финалистите, взимаме много награди, както в България, така и в чужбина. И тук в село Варвара трябва да покаже своята сила и своята мощ. И така, времето вече, скъпи приятели, изтича, остава само 23 секунди до края на състезанието и този прекрасен кон Мечо от град София ще му бъде премерено разстоянието, което е избитало, но това разстояние, което той е избитал, и ето го в последните минути, когато останаха и изтича времето, той тръгна напред и все пак разстоянието ще бъде измерено и може би то ще е решаващо за неговата класация.